Искам да ви покажа едни фантастични нови карти, които дойдоха днес. Аз съм Ели Панева и съм сертифициран маг-консултант, работя с метафорични асоциативни карти, правя сесии с тях, както имам своя лична колода. Но днес дойде една умопомрачителна колода, която отговаря на въпроса защо. Много ми хареса колодата, пробваха върху себе си, пробваха и върху няколко клиента, с които днес работих. Всички са страшно впечатлени от отговорите и начина, по който дава информация. Тоест, това са метафорични карти, те отново работят с вашето подсъзнание, дават ви отговор такъв какъвто искате, какъвто е той в подсъзнанието и простичко и лесно дават отговор на въпроса защо. Въпрос трябва да бъде конкретен. Защо не си сменям работата? Защо не влизам в отношения? Защо саботирам себе си? Защо стоя в токсични отношения? Какъвто и да е този въпрос, картата дава отговор. Ще ви покажа как работят картите. И който иска, може да си запише, разбира се, сесии да получи своите отговори. Бързам да кажа, че обаче тези карти не са гадателски карти. Отговорът, който ще получите, той може да бъде свързан с вашите неща. Той е свързан с вашите неща. Друг е въпросът дали вие ще искате да чуете тази истина за себе си или дали ще я препознаете като такава. Когато правя сесия, директна сесия, аз обикновено използвам 2 вида или 3 вида карти, но да кажем, че сега въпросът е защо стоя в ситуация на застой и не я променям. Изтеглям една карта и картата е за да се научиш да отпускаш контрола. Показвам ви картата. Всеки може от вас да си отговори на въпроса в коя област на живота си аз контролирам отношения, деца, пари, работа. Сега, мога да ви покажа как работи. Системата би работила, ако използвам още една маг колода. И тя вече мога да задам въпроса. Коя е първата стъпка, която мога да направя, за да пусна контрола? Ето я картата. За мен лично тази карта казва следното нещо. Научи се да се отпускаш. И тогава аз мога да продължа да разплитам историята, която въпрос, който мога да задам е следния. Защо не мога да се отпускам? Отговора лично за мен е 10 в 10, защото работата не е в резултата. Аз съм резултатно ориентиран човек и много искам, ето я картата, и много искам винаги да има резултат. И знаете ли, тази седмица ние имаме едно събитие на живо тук в офиса, от който правя това видео. Той е нов, намира се на Дондуко 65. Събитието е Астромаг работилница, където работим с една много симпатична астрологка и реално виждаме Венера, която отговаря за парите и отношенията, как се проявява в наталната карта и с помощта на маг карти ще я преработим. Но към момента няма записани хора за това събитие. Ако искате ми вярвате, но аз много се напрягам, опитвам се да контролирам, пускам какви ли не реклами, какви ли не постове, какво ли не полагам като усилия, за да има хора за това събитие. Но ето картата ми казва, че работата не е в резултата, работата е в нещо друго. Сега от мен зависи, как да приема, да кажем, когато резултатът е негативен. Ето, това е картата, която изтеглих. Лично аз, какво беше? Трябва да приема, че това не е края на света, че има такива неща и че в крайна сметка няма нищо лошо в това някое събитие да няма хора или да има един-двама. Всъщност ние имаме един записан човек, така че дори един човек е повече. Показвам ви как се работи с тези фантастични маг карти, които отговарят на въпроса защо. Смятам, че хората имат нужда да си отговорят честно защо правя или не правя нещо. Защо не искам да променя ситуацията, примерно с моята работилница.
Отговора за мен е, защото те водят към нещо по-голямо. Очевидно ще трябва да планирам някакво по-голямо събитие. И знаете ли кое е умопомрачителното, хора? Умопомрачителното е, че сутринта зададах подобен въпрос, картите са 56 и изтеглих тази карта. Сега след обяд, разбърквайки ги, работейки, аз отново избрах тази карта. Безсъзнателно не ги виждам, тегля в затворено положение. Така че, ако искате да получите отговор на вашето защо, запишете си през моя сайт час.elipaneva.com, запишете си час, свържете се с мен и ще получите отговор на вашето защо.